Družstvo sme osnovali, družstvo sme osnovali, družstvo sme osnovali, Kamendel sme go nazvali, da živeja Kamendelcite. Družstvo sme osnovali, Kamendel sme go nazvali, da živeja Kamendelcite. Hajde, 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 hajde Kamendelci, hajde na knižata. Hajde, hajde, hajde Kamendelci, hajde na knižata. Всеки място и за своя ден. Знае си от край човека, че тогава е роден. И на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. Скъпи боянчани, драги гости, добре дошли! Традициите трябва да се пазят, уважават и да се продължават. По-близо до микрофона. Така както са ни завещали дедите ни. Това е поводът да се съберем днес в полите на нашата любима Витоша, чиято красота е породила и създаването на туристическо дружество Камендел, за да отбележим и честваме неговата 90-та годишнина. От стари времена боянци са във връзка с планината и както баба казваше, пъпът им е хвърлен там. Всяка една дейност от живота им е била свързана с нея. Бит, здраве, култура, спорт. Ето какво пише Георги Ваташки в книга за Бояна. От най-старо време на Витоша боянчани са намирали голяма част от своето препитание и съществуване. Тук те са приложили своето трудово ежедневие – лов, дърводобив, сенокос, скотовъдство, билкарство, снабдяване с киселец, лапът, горски плодове и гъби за консервиране и ползването им в непродуктивния дългосрочен зимен период, обслужване на туристическия поток от столицата и родината и не на последно място примитивната железодобивна индустрия, занаят на някогашните поколения. Това са само елементи, които силно развиват планинарството, т.е. този своеобразен туризъм, който в тази насока прави привилегировани синовете и дъщерите на нашата знаменита Бояна. Всички тези неща говорят, че туризмът е присъщ на Бояна от началото на нейното съществуване. Първите пленени от туризма в селото са Илия Караньов, Стоян Манолов, Владо и Петър Гелови, Владо Шаламанов, Цветан Стоянов Кулин, Йордан Илиев Начев, Кръстю Тонев и други. През първата четвърт на 20 век една дозина ентусиасти с много труд и амбиции се опитват да положат началото на организирано туристическо движение. Те кандидатстват за създаване на туристическо дружество или секция под егидата на Юношеския туристически съюз. Предложено е дружеството да се нарича Камендел, а водач
на инициаторите и първи председател е Георги Илиев Караньов. Омаята на планината Витоша е вдъхновила създаването на песни от самоуки боянски творци, увековечили всеки миг от историята на родната ни Бояна. Да чуем сега песента "Дружество сме основали" в изпълнение на Каменделци. В изпълнение на ветераните, добре дошли гости от нашето дружество. Добре дошли членове на туристическо дружество Камендел. Благодаря ви, че поддържате нашето дружество. Дълги години едно от водещите дружества в София и в България, може да се каже, с една от най-хубавите хижи, след 10 години, както е стопанисваме ние, хижа Камендел. Заповядайте да я посетите, когато пожелаете. И сега нашата ветеранска група ще изпълни химна на нашето дружество. Текст и музика Павел Ваташки, т.е. моя баща, Бог да го прости. Дългогодишен председател на туристическо дружество Камендел. Дружество сме основали, дружество сме основали, дружество сме основали, Камендел сме го назвали, да живеят каменделците. Дружество сме основали, Камендел сме го назвали, да живеят каменделците. Хайде, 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 каменделци, хайде на хижата. Хайде, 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 каменделци, хайде на хижата. Както вече чухте от председателя на туристическо дружество Камендел Огнян Баташки, дружеството е реализирало много успешни проекти през годините и един от тях безспорно е хижа Камендел, която се стопанисва от дружеството 2015 година. Друг успешен проект е възстановяването на заслоните на Васильова ливада и на Семовица, които са възстановени със средствата, даренията и личния доброволен труд на каменделци. Специално трябва да отбележим главният инициатор и виновник Ивайло Марков, а така също Радослав Владимиров, Илия Петров Илиев, Васил Шарков, Владимир Георгиев, без чиято отдаденост нищо нямаше да се случи. А сега е време да дадем думата и на самия Владимир Георгиев, който да каже няколко думи от името на ръководството на туристическо дружество Камендел. Добър вечер, скъпи гости, приятели, каменделци. Благодаря, че уважихте нашия празник по случай 90 години от основаване на дружеството. Благодаря ви. Не знам още какво да ви кажа. Радвам се, че сте тук и се надявам за 100 годишната да се видим пак. Благодаря. Позволете ми сега да приветствам на сцената кмета на район Витоша, архитект Зарко Клинков, който ще приветства каменделци. Заповядайте, архитект Клинков. Добър вечер на всички. Изключително много благодаря за тази покана на един изключителен празник. Енергията, която се усеща от вас, е уникална и за тези 90 години туристическо дружество Камендел мисля, че е доказано, че е устояло на времето и нещата, с които се занимава и енергията, която има, ще продължи да се занимава и в бъдеще и да прави все така хубави неща, както чухме, които изброиха. И от страна на район Витоша искам да представя две неща, които ще помогнем на дружеството. Първото, искам да представя един поздравителен адрес, ако може председателя на дружеството, след малко ще му го връча.
И второто, което е, район Витоша ще даде безвъзмездно едно помещение на туристическо дружество Камен дел следващата седмица, така че да има къде да се събирате, да обсъждате и да правите все по-хубави неща. Благодаря на господин кмета. Трябва да кажа, че винаги сме работили много добре с община Витоша и с предишния кмет. Надявам се така да работим и с вас, господин Клинков. Благодаря за помещението, което ни го давате, защото много се нуждаехме от това нещо. Да сте жив и здрав. Живи заедно. Всички. Благодаря ви. Здравейте на всички! Честит празник и от мен! Много се радвам, че толкова много хора са дошли да уважат празника. Дружеството е с дългогодишни традиции. Ние в Туристическия съюз доста добре работим с това дружество. И като гледам и колко много деца има, смятам, че пътят е да ги включваме и тези деца в дружеството. Имаме следващата година две много големи прояви за деца, така че ще се радвам, ако дружеството поеме по пътя да включи максимално повече деца, защото това е пътят да бъде дружеството, като предаваме традициите на по-младите. Аз нося една грамота на дружеството за благодарност от ръководството на Български туристически съюз. Съвсем кратка и ще я прочита. Поздравяваме ви по повод 90 годишният от основаването на туристическо дружество Камен дел 1934 Бояна. Благодарим за вашата усърдна работа, професионализъм, отдаденост и принос за развитието на планинския туризъм. Вашето дружество има утвърдени традиции в организирания туризъм в България. Винаги е било сред водещите и пример за добри практики за останалите дружества в страната. От сърце ви желаем здраве и успехи в по-нататъчното развитие на дружеството. Бъдете все така пазители на заветите и духа на първооснователите на туристическото движение в България, Алеко Константинов и Иван Вазов, като ги предавате от поколение на поколение. Венцислав Венев, председател на Български туристически съюз. Искам да връча тази грамота на председателя. Заповядай. Ние доста добре се познаваме, приятели сме, мога да кажа, работиме заедно доста време. И има още нещо. От името на ръководството на Туристическия съюз, управителния съвет, председателя, искам да връча един орден на БТС за особени заслуги на Огнян Ваташки. Благодаря, Васко. Благодаря на управителния съвет на Българския туристически съюз за грамотата, за оценката за нашата дейност на дружеството. Благодаря за този орден. Този орден го посвещавам пак на дружеството, пак на нашите членове, на нашия управителен съвет. И обещаваме и децата да ги въведеме в нашата туристическа дейност, след като има такива програми до година. Благодаря ви, господин Николов. Nami jovine
Kichice, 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 până la
А сега за нас ще изпълнят песен от Родопите Анастас и Ана Георгиеви.
Специални благодарности и грамоти за артистите на хоровода. Каня на сцената Александра и Анастасия Георгиеви, които ще изпълнят Абре юначе. Благодаря. Специални благодарности за двете дами. А сега да приветстваме Оро на Боро! Как това сте вие? Приятели.
Богатата китка от хора продължава с изпълненията на Школа за народни танци Нартанц.
Благодарности и грамота за Нартан. Баба си моя горо, миришеш на младост. Баба си моя горо, миришеш на младост. Но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Който веднъж ще погледне, той вечно жалее. Който веднъж ще погледне, той вечно жалее. Че не може от твоите сенки да изтлее. Че не може от твоите сенки да изтлее. Комуто стане нужда веч да те остави, комуто стане нужда веч да те остави, той не може дорде жив да те заборави. Той не може дорде жив да те заборави. Да благодарим още веднъж на Ана, а сега да поканим на сцената хор "Планинарска песен". На витоша сини, те скачат потоци и гриви, красиво сърце се сгушило там, зове се Бояна от преки насам. Красиво сърце се сгушило там, зове се Бояна, Бояна. Ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, пи, ори, пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, пи, ори, пи. В него ни всички живеем, обвитоша хладна луден, и там сред поляни хижи сега, за тебе, Бояна, ни пеем сега. И там сред поляни хижи сега, за тебе, Бояна, Бояна. Ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, пи, ори, пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, пи, ори, пи.
прекарваме дните, задружно ни ходим в горите и песен ни пеем за нашето сълце, за всяко младежко туптящо сърце. И песен ни пеем за нашето сълце, за тебе, Бояна, Бояна. Ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, пи, ори, пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, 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 пи, ори, пи, ори, пи. Чуйте алфинист. Сол. Чуйте алфинисти, сината коса, пролета засмяна, Кременски, си бемол. Си бемол, кременски. Брани от слънце под свят ярко син, блестят под небето очите на пирин, кът бисерни перли скалистите град, лазурните кременски езера. Ой, ла-ла-ри, ури, ла-ри, ури, ку-ку, ой, ла-ла-ри, ри-ри-ри, ой, ла-ла-ла-ла-ури, ой, ла-ла-ри, ури, ла-ри, ури, ку-ку, ой, ла-ла-ри, ри-ри-ри, ой, ла-ури. Ку-ку, ку-ку, ри-ри-ри-ри-ри-о, ри-ри-ри-ри-о, ри-ри-ри-ри-о, ку-ку, ку-ку, ри-ри-ри-ри-о. Желание едно, нападам потегля към върха джано, на сръмния зъбер застанал за миг, дарея поглед
прекрасният им лик. Ой, лалари, ури, лари, ури, ой, лалари, ри, ой, лалари, ури, ой, лалари, ури, лари, ури, ой, лалари, ри, ой, лаури. Ку-ку, ку-ку, ири-о-лари-о, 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 ку-ку, ку-ку, ири-о-лари-о, ири-о-лари-о, ку-ку. България, моя фан. Рио моя, с изгреви ясни, с трудови хора и рози прекрасни, в моята пролет, в моята есен, бъди ми ти полет, бъди ми ти песен, в моята пролет, в моята есен, бъди ми ти полет, бъди ми ти песен, докато бие мене сърцето, докато пее птица в небето, докато болен вятърът тича. Тебе, родино, още обичам, докато болен вятърът тича. Тебе, родино, още обичам, родовски килими, гори и поляни, в нови морета, реките ни спряни и блокове ширни, за златни пшеници, изпълват с радост сърца и зеници, и блокове ширни, с златни пшеници, изпълват с радост сърца и зеници, когато бие мене сърцето, докато пее птица в небето, докато болен вятърът тича. Тебе, родино, още обичам, докато болен вятърът тича. Тебе, Българио, още обичам. По-шумно тези. Може. Вървице нагоре, о родния снажен Балкан, и бойни, о майка с простора, от слънце до цяло свят. Прекрасна си, мила родино, от Тимок до Черно море. Прекрасна си, мила родино, от Тимок до Черно море. И ден подир ден
душки гръбнак, а стигнем ли Елинец песен, ще викнем от родния бряг. Прекрасна си била родино, отивах до Черно море. Прекрасна си била родино, отивах до Черно море. Прекрасна си била родино, когато човек те озре с балкона и твоите градини, отивах до Черно море. Прекрасна си била родино, от Охрид до Черно море. Прекрасна си била родино, от Дунав до Бяло море. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение, и във всех благо е поспешение. Подаш, Господи, на всички туристи от дружество Камен дел и съхрани их на многая лета. И за всички присъстващи тук и всички жители на квартал Бояна на многая лета. Бих искала да получи бурните ви аплодисменти за основния организатор на днешния празник Светла Ваташка. Благодаря ви. Вие сте.
бъде този ден, в който всеки е роден и поет дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява. Деца торта! Зато и ела този свят. За приятелите наши, нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека злоба ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Ден няма, няма начин да изпреш. Продължавайте, бе, моля ви, бе! Нямаме торти! Има торти за нас! Шегуваме! Айде! Давай! Жорко стига чака. Стой!